ако се пробваме да го направим по друг начин, нещо друго малко по-различно, искам да си изтеглиш една карта, която и да е. Да. Добре, и сега искам да вземеш маркера, искам да се напишеш, няма проблем, може да ми я показваш на мен, мога и аз да я видя, няма проблем. Няма проблеми, да. Има филм, се види си. И си напиши името, ето така, на картата. С хубави букви да се чете, да. Точно така. Супер. Покажи на камерата, за да може да я види точно така. Сега. Кажи стоп където и да е. Тук. Сложи картата. Окей. Ще ги разбъркам още малко. И сега, искам да ти покажа нещо. Виждаш ли прозорец? Виждате ли прозорец? Ей тук. Ето така. Точно тук. Гледай внимателно. Виж, тя... Може да го видя? Да, ела, виж. Да, от другата страна е. Да, Мазне ти. Смятай. Даже не Браво. Браво. Супер. Я да картата. Същата, Това е твоята карта с твоя подпис, нали? Да, също. Това е твоя подпис. Сега стига. Как го направи това? Можеш ли да пазиш тайна? Не. Само между нас ще остане. Иди да кажеш на никой. Ако ви е харесало това, което видяхте, искате да видите още такива неща, много интерактивни фокуси, хипноза, четене на мисли и други работи, запишете се за моя YouTube канал. Харесвайте клипсата, помагайте ми да ги видят и други хора. Благодаря много. Вие сте идиоти, бе! Вие сте пълни каци, бе! Давай, човек, да чакай пляскаме, вие сте много... Ама не така, бе!